Здравейте, здравейте, здравейте! Започва домашното шоу на Ванката и ако гледате това, трябва да ви предупредя. На път сте да изгубите около 20 минути от живота си в компанията на мен, Ванката. Не се стряскайте, поне не сте попаднали на някой инфлуенсър, който ви пробутва супер модерни чехли, направени от пирони или, по-лошо, гланцирана туалетна хартия. Започнахме ударно с тази смешка, а? Мисля, че е крайно време да започна да давам вода на сценаристите, които ги държа заключени в мазето. Тази дехидратация съвсем им изпари мозъчните клетки. Какво ще видите в днешното шоу? Готини смешки, интересни истории, оригинални размишления. Точно обратното, но не се отказвайте да ни гледате, защо сме подготвили изненада. Каква е тя ли? Някъде в шоуто има смешка, която, представете си, всъщност е супер забавна. Такова нещо се случва за първи път в нашата история, така че не пропускайте този епохален момент. Настанете се удобно, защото е време за шоу! Както винаги, започваме с обзор на част от събитията, случили се през последните дни. И тази седмица отправяме поглед към Дубай. Там се намира Васил Бошков, който продължава да си държи като плеймейтка, копнеща за слава и не спира да пише после пост във Фейсбук. Именно в социалната мрежа той обяви, че ще започне политически проект с името Българско лято. Супер! Точно това ни трябва. Още една партия. И то създадена от човек с 18 обвинения, включително за поръчкови убийства и изнасилвания. После ще ми разправят, че Съединените щати били страната на неограничените възможности. Глупости! Такива неща могат да стават само у нас. Освен с политическия си проект, Бошков се похвали и със свой чат, за който твърди, че е с премиера Бойко Борисов. В чата се споменават имената на футболисти на Левски, както и на Майя Манолова. Борисов отвърна, че имал само стар телефон, на който нямало килерица, така че нямал как той да участва в чата. Не знам кой крив, кой е прав, ама това обяснение на Борисов ми е малко странно. Какво иска да каже? Че е толкова привързан към телефона си, че не иска да го сменя? Или че няма пари да си вземе нов? Ама като си замисля, може би той харчи всичките си пари за уроци по-английски. Чува ли congratulations, Борисов? Не слушам нататък. И това го помня още от смисъл, знам в МВР, особено като шефовете на други служби идваха и казаха за дадена операция congratulations, general. Знам, че нататък е някакво да слушам. Борисов сигурно е прекрасен работодател. Той пести пари и обикаля със стария си телефон, а неговата пиарка и шеф на правителствената пресслужба Севдалина Арнаудова си купува къща за над 1 милион лева. Междувременно, името на Борисов беше замесено и в още един скандал. Появи се запис, на който се предполага, че се чува гласът на премиера. Той обсъжда редица актуални теми, използвайки език, който изобщо не приляга на премиера, а по-скоро на Христо Стоичков, който е бил фаулиран, обаче съдята не е свирил нищо и сега легендарната осмица иска да покаже на рефера колко много обича майка му, леля му, сестра му и изобщо всичките му роднини от женски пол. Няма да влизам в детайли какво се съдържа в предполагаемия запис на Борисов. Потърсете го в интернет, заслужава си да го чуете. Обаче искам да се спра на любимия ми момент. Човекът, за когото се предполага, че е Борисов, обяснява как да се измъкнеш, когато си сгафил. Рецептата е да кажеш, че си прост, а не си го направил, да речем, от лошотия. Нека си припомним крилатото изказване на премиера от 2012 година. Вие сте прости и аз съм прост, затова се разбираме. Не знам кой се прави на прост и кой е наистина прост, ама имам чувство, че от известно време насам някои хора правят всички нас на глупаци. Ама стига сме заяждали с управляващите, тези добри хора, които мислят само единствено за благото на нашата родина. Да видим какво става в Гърция. Южната ни съседка свали изискването за 7-дневна карантина на чужденците, влизащи на нейна територия и в резултат хиляди българи се втурнаха натам. Е, поне вече ми е ясно колко успешни са призивите това лято да изберем почивка на нашето Черноморие. Ама изненадани ли сте? То ние се скъсахме да бетонираме плажове и да изливаме фекалии във водата. Вече имам идея как можем да се рекламираме. Елате на българското Черноморие, най-скъпата външна туалетна на света. Но нека бъдем малко по-позитивни и да обърнем внимание на факта, че борбата с коронавируса дава все по-добри резултати и животът вече се нормализира. В тази връзка вижте нещо важно. Абитуренски балове със сигурност ще има, заяви главният държавен здравен инспектор доцент доктор Ангел Кунчев. Отдъхнах си. Сега абитуриентите спокойно ще могат да си преговарят всичко, което са научили по математика, бройки на висок глас от 1 до 12. Това беше бържият преглед на изминалата седмица, дами и господа, а сега вижте това.
А сега е време за класацията ни Т5. И аз като абитуриентите ще се отдам на броене, само че моето броене ще е от 5 до 1. Въобще много математическо стана това шоу, така че да не губим повече време и да се гмурим в нашата класация за безумици и откровени простотии. На петото място откриваме една жена, която си изгорила палеца и сега твърди, че раната има формата на британската кралица Елизабет II. Да ви кажа, тази жена май има доста развинтено въображение. Или пък доста слабо зрение. На мен тази рана по-скоро ми прилича на дебел сперматозоид. Ама, както и да е. Важното е, че медиите успяват да ни информират за подобни важни новини. На четвърто място е още една бомбастична сензация. Мъж и жена от американския щат Южна Каролина нахлули в заведение и заплашили собственика с оръжие. Те откраднали дволитрово шише пепси. Двойката казала на собственика, че по-рано през деня си поръчала пица и безалкохолно за вкъщи, но така и не получили своята напитка. Е, какво се прави? Клиентът е винаги прав. Особено когато те заплаши с огнестрелно оръжие. На трето място е още един странен инцидент. Полша призна, че за кратко време нейни войници са нахули в съседна Чехия и дори са окупирали територията около намиращ се в района Параклис. Полското министерство на отбраната описа случилото си като недоразумение, ама аз пък не им вярвам. Според мене, това си е внимателно подготвена операция. Планът на Полша е да поддържа това темпо и така след около има-няма 1000 години ще успее да превземе напълно Чехия. Второ място тази седмица е за австралийката Рене Грейси. Доскоро тя била автомобилна състезателка, ама се отказала, за да започне кариерата на порно актриса. Аз това нещо не го разбирам. Жената определено има заложби да бъде великолепен състезател. С просто око се вижда, че дори има и вградени въздушни възглавници. Важното е, че като опитен шофьор, Рене е научила един важен урок, който ще я отползва в новата професия. Много трябва да внимава с пуканите губи. На върха на класацията тази седмица е една новина, която разтърси BG High Life-а. Палавия дядо народния поп-фолк Милко Калайджиев се прости с мустака си и заложи на нова визия. Изпълнителя вече е скатинарче. За наша радост, новия вид на мистър Калайджиев не променя цялостното му излъчване. Той продължава да изглежда като комбинация между таксиметров шофьор и колумбийски наркобос. Но най-важното е да не спира да твори. Един ден неговите песни вероятно ще се окажат най-ефикасното ни оръжие срещу извънземните нападнали планетата ни. Сигурен съм, че само като чуят неговите хитове и главите ще им се пръскат. Я едате пиленца при батко, да ми пейте сладко, сладко. Това беше класацията за небивалици Т5, а сега продължаваме с това. Продължаваме с централната ни тема. Днес тя е посветена на случващото се в Съединените щати. Някой от вас вероятно ще кажат: Ванка, защо ще ни занимаваш с тези американци да се оправят? Ние си имаме нашите проблеми. Така е. Ама не е съвсем така. Съединените щати са водеща световна сила и всичко, което се случва с тази държава, се усеща по целия свят. А и замислете се, колко български студенти си изкараха парите за следване и най-вече за дискотеки, ходейки на бригади в щатите. Истината е, че настоящата година е сериозно изпитание за САЩ. Нека първо се спрем на пандемията от COVID-19. Щатите са най-тежко засегнатата страна от смъртоносната болест, като смъртните случаи са близо 120 000. Прогнозите не са особено оптимистични. Според някои до септември броят на жертвите ще достигне 200 000. В същото време реакцията на властите беше подложена на ожесточени критики. Те бяха фокусирани около бавната реакция, малкото тестове, които се правят, а и неадекватното поведение на ето този човек. Ха. Президентът и оживял мъпет Доналд Тръмп. Неговите действия бяха меко казано хаотични. Той първо отхвърляше твърденията, че коронавирусът е много опасна болест, после започна да защитава тезата, че заразата може да има катастрофални последици, първо твърдеше, че предпазните средства не вършат работа, а след това призоваваше всички да ги използват. Нека не забравяме и едни негови феноменални размишления. Right, and then I see the disinfectant where it knocks it out in a minute, one minute, and is there a way we can do something like that by injection inside or almost a cleaning, because you see it gets on the lungs and it does a tremendous number of the lungs, so it'd be interesting to check that. Да, американците определено имат проблем, след като президентът им ги съветва да си инжектират дезинфектанти. Ама се чуде кой е по-тъп.
Тръмп или хората, които са се вслушали в съвета му. Всъщност, трудно е да се каже колко точно хора са му повярвали, ама официалните данни сочат, че след изказването му е имал рязък скок на случаите на натряване с белини и други дезинфектанти. Не е ли страхотно времето, в което живеем, дами и господа? Начело на най-влиятелната страна в света е портокал с перука, който сякаш се базика с хората, предлагайки им да се инжектират белина. Не случайно много хора се питат до кога той ще остане в Белия дом. И тук стигаме до втората част от нашата тема. През ноември в Съединените щати трябва да се проведат президентски избори. Срещу републиканеца Тръмп ще се изправи кандидатът за демократите, Джо Байден. Бивш вице-президент на САЩ е човек, който доста прилича на Дракула. Да, виждате приликата, нали? Неговата кандидатура стана обект на разпалени дебати. Но последните проучвания сочат, че Байден вече се радва на по-голяма подкрепа от тази на Тръмп и има реален шанс да го победи на предстоящите избори. Дали това ще се случи? Предстои да разберем. Така или иначе, вотът през ноември е събитие, което със сигурност ще привлече вниманието на целия свят. Но сега, освен пандемията от коронавируса, една друга тема също засенчва изборите. Става въпрос за протестите, предизвикани от смъртта на 46-годишния чернокож мъж Джордж Флойд. Той беше убит от полицай, което за пореден път разпали дебатите относно полицейската бруталност и расизма в САЩ. Тези теми са изключително сериозни и по тях е изписано и изговорено много. Нека не забравяме, че случаят с Джордж Флойд не е първият подобен и, за съжаление, едва ли ще е последният. Изобщо не съм аз човекът, който може да каже какво трябва да се направи, за да бъде намерено решение на проблема с дискриминацията и расизма в САЩ. Честно казано, ако може да го направя, вероятно вече ще да съм спечелил Нобелова награда за мир. Въпросът е, че безредиците, които избухаха в щатите, станаха в един много деликатен момент. Както вече отбелязах, страната е изправена пред тежка криза заради коронавируса, а на всичкото отгоре се задават и президентски избори. А дали някои групи лично се опитват да използват безредиците за постигането на определени политически цели? Не искам да спекулирам с тази тема, оставям на вас самите да прецените. Най-важното е, че предстоят няколко безкрайно интересни месеца. Те ще дадат отговори на редица въпроси, свързани не само с бъдещето на САЩ, но и на цялата международна общност. А сега продължаваме с едно видео, което несъмнено ще ви разчувства. В него ще ви покажем неравната борба между един телевизионен водещ и новините, които се опитва да прочете. Оставям ви в компанията на Юксел Кадриев. Четирима полицаи от Минеаполис бяха уволнени заради фатална развръзка. Десетки градове под полицейска обсада, след като протестиращите... Заместник-министър Красимир Живков, който беше задържан при акцията, ще бъде освободен от поста в понеделник. Европейският съюз отпуска спешна помощ от 2 трилиона 770 милиарда на страните членки. Това обещават от фирмата, която ремонтира аварирания тръбопровод. Общували ли сме с заразен с коронавирус? Към световното събитие на вечерта... Само след броени минути, точно в 23 часа и 33 минути, германските туристи са гости в много страни. Държавният глава коментира и намаляването на данъка върху добавената стойност на 9%. За тези, които танцуват докосвайки се, да си осигурят, например, кърпа, за да няма пряк контакт. Това ще става в определен времеви прозорец, между 6 и 8 сутринта, чието детски градини са затворени заради извънредното положение. И се следеше мирените да са с маски и в храма да се спазва дистанция. С вечерното около беше извършено символично погребението на Христос. И ето, че неусетно стигнахме до финала на днешното шоу. Време е да ви призная. Излъгах ви в началото, че този път ще има шега, която е наистина смешна. Ама какво да направя? Готов съм на всичко за няколко лайка. Затова ще се радвам, ако все пак ми простите и ударите по едно палче нагоре в социалните медии. Приемам и всякакви дарения. Остатъци от храна, използвано бельо, а може и с някой лев да ни подкрепите, ако смятате, че сме го заслужили на сайта www.krabadabar.com. Чао и до другата седмица! Бъдете здрави и щастливи и много усмихнати! И не забравяйте, накрая всичко ще е наред. Ако не е наред, значи не е края. Беше фино, пред карантинов, корона, чао, айде, чао, айде, чао, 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 дайте капана, екипа сбрана.
kako ke poludi me. Po četiri zida, kade da idam? Korona čao, ajde čao, ajde čao, čao, čao. Ipak po staro, da živne narod, makje se preporodi me. Nosi me maski, ko da sme haski. Korona čao, ajde čao, ajde čao, čao, čao. Pokaži faca, daj da te bacam, bez ljubovke se mrdne me. Kako na lanci, drži distanci. Korona čao, ajde čao, ajde čao, čao, čao. Mi fali gužba, mi fali družba, da može da se kušne me.